България ще има въздушна линейка до средата на годината. Това беше казано от служебния транспортен министър. Хеликоптерът ще бъде взет под наем и ще се обслужва от авиоотряд 28. Темата за въздушните спасителни операции отново на дневен ред след прекратяването на обществената поръчка за купуване на медицински хеликоптери и серията инциденти в планините, включително и днес. В историите на Мария Йотова, един много интересен човек. Здравей, Мария. Здравей. Кой е той? Казва се Виктор Варошкин и е планински водач. В видеото, което ще видят зрителите ни обаче, разказваме за времето, когато е бил парамедик на медицински хеликоптер. Това е във времето, в което все още сме имали и такива хеликоптери. Компанията, в която Виктор работи, 2019 година продава двете въздушни линейки и така оставаме без нито една линейка във въздуха. Той има много любопитна история, защото и на него му се налага да бъде спасен. Така е, да. Така е. Кръстихме историята Спасеният спасител. Има момент, в който има инцидент в планината. По това време вече нямаме нито един хеликоптер спасителен в планините. Кой спасява Виктор и как се случва това, ще разкаже самия той в репортажа. Казвам се Виктор и от близо 12 години съм професионален планински водач и в продължение на 5 години бях спасител при операции търсене и спасяване с хеликоптер, докато това нещо все още съществуваше в България. От известно време не съществува. Защо? Трудно ми е на човек, на обикновен оперативен работник в цялата система като мен да кажа защо, но моето лично убеждение е просто някакъв конфликт на интереси и политически игри. Проблема със сигурност не е технически, не е кадрови, защото докато аз работех и технически и кадрови, ние можехме да предложим всичко, за да тази система да функционира. И го предлагахме реално. Но то така и не се наложи на глобално ниво в държавата. Ами ние бяхме ограничени да работим само в планински райони. Не бяхме свързани с системата 112, не мога да кажа защо. Политическо безволие ли беше, наистина не мога да кажа, но сякаш ни беше отказан достъп. Как разбирахте, че има човек за спасяване, ако не сте били свързани с 112? Кое ви звънеше? Близки ли? Не, планинска спасителна служба. Ние работихме единствено с тях и реално по техен сигнал се случваше всичко. И вече начинът, по който протича операцията, беше твърде различен от естеството на терена, в който трябваше да работим. В някои операции ние успяхме да се приземим, в други операции мен ме впускаха с въже и вече целият алгоритъм на работа, той е доста сложен, доста комплексен и силно варираше от това какво точно трябваше да извършим. Сега обаче не го правиш това. Мислил ли си да отидеш да го правиш другаде или още имаш надежда, че някой ден ще имаме линейка? Имам надежда. Тази работа бих я вършил единствено в България и с удоволствие бих вложил малкото, което бих могъл да допринеса в това нещата тук да се случат, защото ми е болно да наблюдавам как в алпийските държави, където прекарам по половин година да упражнявам професията си на водач, болно ми е да виждам там колко уредени са нещата и тук как просто не се случват. В масива на Монблан, където работи, има 500 операции на година. И просто ми е болно да виждам този контраст. Ясно е, че България не е държава като Франция, но също така е ясно, че това нещо е въпрос на елементарна политическа воля и на нищо повече. Ние разполагаме с всичко друго необходимо. Това нещо функционира в България. Всички съседни държави, то вече функционира. Тези хеликоптери дори не може да се говори, че са важни. Те са задължителни за една държава като нашата, в която не съм сигурен, но мисля, че поне 60% е от терена и планински, от територията ни. Това нещо е наистина задължително. Тук дори не говорим за цифри. Дори 30, 40 или 50 души на година да са сериозно пострадали в планината, то е достатъчно. Случаите в планината, те не са основния казус. Основния казус е войната по пътищата.
защото много рядко една наземна линейка може да се справи с транспортиране в рамките на златния час, който е статистически установен за критично важен за оцеляването на един сериозно пострадал човек. Компанията, за която работех, имаше много доброто желание да развие тази дейност на територията на цялата държава и да направи по западноевропейски модел. Имаше план за изграждане на бази и всичко, на практика всичко беше сложено на масата. Проект не можа да се реализира, тъй като сякаш държавата отказа да бъде съпричастна към това нещо. Факта, че не бяхме свързани към 112 толкова време, в продължение на години. Хеликоптерите бяха там, екипажите бяха там, всичко беше там. Но ние не летяхме. Можеха ли да се спасят много човешки стотици, животи? Хиляди. Стотици със сигурност можеха да се спасат. Случай, който мога да разкажа от практиката, е, например, с човек, който спасихме от върховото било на голяма каменица. Човекът беше паднал, доколкото си спомням, имаше счупен крак, счупени ребра. Това е терен, от който една наземна акция би включвала спасяване с въжени системи, с катерене до място на пострадалия. Изобщо терена е доста трудно достъпен и реално евакуацията тогава настъпи за минути с хеликоптер. Една наземна спасителна операция щеше да трае часове. Според мен не е по-малко от 10-12 часа. Успяхте да спасите човека? Да, човекът е жив и здрав. В момента и продължава да ходи по планините. Чуваш ли го? Обажда ли ти се? Имаш ли контакт с тези хора след между спасяването? Между другото, не ме е пропускал и някакси всеки път ми става много топло, когато се включи и да благодари на екипа за това, което сме направили. Аз не го считам за голяма работа, но въпреки всичко този човек просто не пропуска и някакси във времето не спира да изказва благодарността си към нас. Какво, звъни на празници ли? Пише ми, звънял ми е. Това ли е смисъла? Някой, който знаеш, че ако не сте били вие, нямаше да е наоколо. Това ли е смисъла за мен? Да. Ами да, първо, че това е място, на което се чувствам полезен, защото там мога да реализирам потенциала от умения, който съм натрупал през годините. Но да, по-големия смисъл е, че за разлика от другата ми професия, в която просто водя хора в планината, в тази професия аз буквално ги извеждам от планината в момент, в който наистина е необходим за тях и наистина считам за полезно. Ти също си имал един инцидент, в който те спасяват теб. Да. Разкажи ми историята. Ами да, преди няколко години претърпях падане по време на ледено катерене в района на Скакавица в Рила и получих тройна фрактура на бедрената си кост. Бях абсолютно неспособен да се движа, в изключителни болки. И в момента, в който паднах, вече проект за въздушно спасяване в България беше прекратен и по тази причина имаше словашки хеликоптери, които охраняваха купата в Банско. Беше чист късмет, че моят инцидент се случи малко след като Световната купа приключи и реално хеликоптерите можеха да реагират. Те незабавно излетяха от Банско и за нова време бяха в моя район, в Рила. И ме извадиха от мястото и ме закараха в Светана. Имаше вероятност да са си тръгнали? Имаше вероятност, да. И ако една наземна операция за мен щеше да е доста опасна и много по-травматична, защото аз вече бях в лека фаза на хипотермия, тъй като някъде около 30-40 минути прекарах лежащ в снега. И ако трябваше да изчакаме наземните екипи да се организират, за да ме транспортират, щеше мине може би още толкова време. Самото транспортиране надолу щеше да е поне още два пъти по толкова време. Транспортиране на човек с тройна фрактура на бедрената кост по земя е доста опасно, защото друсането и цялото механично движение, което се случва, може да размести кости, да нарани артерия. Може би имаше теоретична опасност при наземна операция и разместване на феморалната кост да се стигне до разкъсване на феморална артерия, което реално довежда до смърт в рамките на минути. Не знам доколко това беше реалистично в моя случай, не съм коментирал с лекарите, но не мисля, че беше лишено от основание.
хората, които те спасиха? Това бяха хората, които няколко дни по-рано ме обучиха да бъда спасител и какво да ви кажа, радах се да ги видя и някакси за първи път бях от другата страна на спасяването и виждах какво означава да дойдат за тебе. Невероятно усещане, както и невероятно усещане в болницата се погрижат за тебе. Цялото това невероятно усещане за безпомощност, което за първи път в живота си изпитвам, защото винаги съм бил активен, винаги съм разчитал на тялото си, в един момент лежа в снега и съм напълно безпомощен и съм изцяло зависим от хората, които ще ме спасят и от хората, които ще ме лекуват. Усещането да си спасен, какво е? Това е непосредствено да усетиш човечността на другите хора и е невероятно усещане, защото пак казвам, те не бяха длъжни да ме спасят. Това беше абсолютно техен личен избор да го направят. Кое ти е по-важното усещане? Това да си спасен или това ти да спасяваш? Усещане да бъдеш спасен за мен е било по-интензивно. Може би заради смирението, което настъпва в човек, когато той наистина се усети безпомощен и зависим от другия. Това носи усещане за свързване с хората около теб. И мисля, че излизаш по-добър човек от един такъв инцидент. Не си ли по-добър човек, когато ти спасяваш? Това, в което си участвал много пъти? Може би не съм го усещал по този начин. Винаги съм го усещал като аз трябва да го направя, работа ми е да го направя и всеки на мое място би го направил. И не съм го усещал като нещо особено специално. Това да бъда спасен го усетих като много специално. Това нещо не може да се случва в момента в България. Не може, да. Говорим за тотално откъсване на хората, които ни управляват, от хората, които са управлявани. И говори за абсолютна безпринципност и престъпност. Това си е престъпност. Да можеш да спасиш човешки живот и да не го правиш. Това си е престъпление. Просто вината е разпределена между N брой хора и никой конкретно не може да бъде посочен с пръст, със съжаление. И може би това го прави казус лесен за избягване. Ако някой ден имаме пак линейка въздушна, ще работиш ли на нея? Мисля, че да. Не съм видял нещо по-смислено, което да свърши с живота си. Живот и здраве, чакам дете и си задавам въпроса, тъй като все пак това е доста рискова професия. Дебелината на въжето, на което съм висял в продължение 5 години, 4 мм. И на него са двама души. Две последователни катастрофи. Загубих част от хората, които ме обучаваха. Един от пилотите, които ме обучаваха, вече не е между живите. Един от медиците не е между живите. Така че това е наистина опасна професия и това е единствената причина, свързана с този казус, която ме кара да се замисля, нищо друго. Все пак мисля, че и тази причина сама по себе си не е достатъчна, за да ме държи настрани. С радост бих дал всичко от себе си това нещо да се разработи в България. Дори да не съм част от оперативния състав, все пак бих се инвестирал да помогна с което мога. Най-малкото да се опитам да предам някакъв ноу-хау, който съм натрупал през годините. Със сърце би го дал на следващите.